Здравейте, колеги! Правим едно бързо видео за това, което говорихме вчера за удължаването на маркуча на пистолетите за почистване, така че да не използваме резервоара. Правя едно бързо видео и бързам да се прибирам при семейството си след 10 часов работен ден. За показното съм взел един Classic Pro. Махаме резервоарчето, маркуча, който е за резервоара, също го махаме. За целта съм взел 4 метра подобен маркуч с диаметър 6 на 4. 4 метра, полев 60 метра в железарията за 6 лева и няколко стотинки. Нарочно взех по-дълъг, за да видим колко време ще трябва да дръпне препарата догоре. Слагаме него. Малко по-твърд е, но няма голямо значение. Тъй като няма да е в резервоара, когато там е по-важно да е по-мек, защото когато се накланя пистолета, за да може да следва препарата. Така, слагаме го. За някои, които ще го използват само по този начин, тук има една голяма гайка, която, ако я развиеме, може да махнем и капачката, за да не ни пречи. И по този начин вече ще имаме, когато сложиме маркуча за въздуха, ако ще използваме само за това, двата маркуча може да ги залепиме един към друг с тиксо и де факто имаме един пистолет, който ще ни е удобно навсякъде да работиме под всекакъв наклон и така нататък. Взел съм една туба 5 литра препарат, за да сложа вътре маркуча. Ето го края. Слагам го в тубата с препарат и ще го сложа долу на земята. Маркуча е малко на вид още първоначално, но сега ще видим. За няма и една секунда дръпна препарат. Ето сега като спра, обаче веднага връща. Затова, както ви написах, ще има лек момент, в който все пак да подкачи. Тук вместо 20 см маркуч слагаме 4 метров, така че е нормално, некой да не се чуди, защо не му пускам препарат веднага. Нормално е, не е страшно. Обаче по този начин ще имаме вместо литър и 200 препарат, имаме 5 литрова туба, 10 литрова туба, 20 литрова туба, без значение, имате неограничено количество препарат. Така че ето, примерно сега го изчаквам пак няколко секунди да върне, връща докъдето връща, след това за да подкачи, 1, 2, 3, 4 секунди, 4 секунди вече е подкачил. Ето и моя малкият компресор 50 литровия се включи. Така че това е като цяло. Ето се вика с никакви инструменти не ви трябва да го направите това нещо. Трябва ви 4 метра маркуч за 6 лева, един гайчен ключ, за да може да, ако искате да свалите капачката. Ако ще го ползвате само така, ако ще го ползвате вече един път в резервоар, друг път, може и да оставите. По този начин я махаме, така че пистолета става още по-удобен, за по-трудно достъпни места. Чакаме да ми напълни компресора, уникалния 50 литров. Следващия, който ще си купа, е безшумен. Да, напълни, показвам ви още веднъж.
4 секунди му трябва. Добре, това беше включването. Не обръщайте внимание на парфюмите на Флоен. Малко продуктово позициониране. Чао!